Трябва да си вземем България от мутрите и олигарсите и да я върнем на хората, каза лидерът на движение България на гражданите Меглена Кунева в разговор с симпатизанти в Пловдив. Тя и кандидатите за народни представители увериха, че ще разбият статуквото с честна игра. Пловдив беше поредният град, през който премина походът на нормалността. Походът е поход на нормалността, защото България на гражданите може да бъде спирачката и е единствената спирачка пред монополите и олигарсите. Защото ние никога не сме имали договорки с тях и няма и да имаме. България трябва да бъде на гражданите. Водачът на градската листа Калин Томов маркира конкретни стъпки за развитието на Пловдив. За да се върне Пловдив на мястото, което заслужава като втория най-голям град в България. Затова детските градини, работните места, летището и санирането на всички панелни сгради са наш приоритет. Кунева и кандидатите за депутати се срещнаха и с хора, които изложиха позициите си по гражданския референдум за промени в Конституцията. Купуването и продаването на гласове е престъпление.